Първите слънчеви лъчи се показаха в 5:34. В този миг Джон Лоутън и БТР изпълняваха култовата July Morning. Стотици хора препълниха местността Лодко Стоянка. Някои от присъстващите бяха прелетели хиляди километри, за да бъдат точно на това място. Супер яко беше направо. Се размазахме много яко. Ще го направим и пак, и пак. Много яко. И пак ще го направим, и пак ще го направим, и пак ще го направим. Дали ще е в Тутракан, дали ще е... Красиво само, позитивни хора. Да, хората са важни. Не бяха малко и тези, дошли от различни краища на България. И сме от Горна Оряховица и сме възторжени фенове на БТР. От старо време, от старо време. За доказателство показваме какъв армаган. Какъв армаган сме донесли на Наско. Очакването на изгрева на слънцето започна още с нощи. Сред самишлениците на свободния дух от страната бяха и десетина кметове от различни градове, дошли специално за празника. За да остане той неповторим, се грижеше Цонко Цонев кметала. За мен усещането не е географско и природно, усещането е, че съм тук с приятели, с Джон Лоутън, с БТР, с Васко Кръпката, кмета на Тутракан, Санеца, много мои приятели, така че е прекрасно усещането. С тях мога да бъде на Дунава и на Черно море. Специалната изненада на Цонев за гостите на July бе представянето на новата му книга. Десетки истории около идването на световно известни рок звезди в каварна оживяват на страниците й. Любителите на July видяха и част от музейната му изложба, отлични уникални подаръци, получени от някой от най-големите рок музиканти в света. И двете китари на Глен Хюс и на Менуор, и златния албум Бърз, автограф от Глен Хюс, и автографите за златния диск на ZZ Top, и автографите от Доро на барабана, и часовника на Дио, което ми беше подарен от съпругата му след неговата кончина, когато открихме паметника му. Всичко е интересно и за тези неща нямат аналога в България. Много млади рок-банди не спряха да свирят през цялата нощ за присъстващите, подготвяйки настроението за появата на БТР и Джон Лоутън. Както винаги зареден, а пък специално тук в Тутракан, много хубава локация, много хубаво место, на което да се проведе July. Слънцето излезе точно където трябва да излезе, така че да се види от всички и така. Много приятно, много приятно. Празникът на July в Тутракан е за четвърти път, а амбицията на кмета Димитър Стефанов е следващата година забавлението да бъде още по-грандиозно. Доволен от това, че хората са щастливи. Виждам усмивки по лицата им, което значи, че ние сме си свършили добре работата. И още от сега мога да ги поканя до година, също на 30 юни, срещу 1 юли, да изкараме заедно July Morning. Купонът продължи почти до 7 часа сутринта.